Целият град мириши, народе. Целият град мириши. Някаква мъгла и мирише нещо много странно. Значи Русе, София и не знам си къде, там постоянно има оплаквания от хората, че градовете миришат. А мерки не се предприемат. Нито полицаите, нито журналистите, нито от други разни институции не се чува грам, никакъв глас. Нищо. До кога ще чакаме Значи ние ако не станем да си оправим държавата, няма кой. Няма кой. От 3 години съзнай истината, вече от последните няколко месеца, 2-3-5 месеца, може би, вече хората лека по лека народа почна да научава. Защо тия журналисти, там полицаи, разни други институции, защо ни излизат с официално становище? Защо ни излизат с официално становище? Ние си имаме тук един феномен. Защо ли ни излизат? Защото истината ги дразни. Защото ще им бръкна в най-скъпото, най-милото. Защото за тях най-скъпото и най-милото са парите. Мъни. Толкова са пропаднали. Толкова са пропаднали за последните 3 години. Вижте, ако за последните 3 години станаха толкова много катастрофи, толкова много простотии станаха, ако те още от началото, защото те искат някой такъв да ги води за носа, те искат някой робовладетел. Обаче аз не съм робовладетел, аз съм ви го казал и пак ще ви кажа, аз не съм робовладетел, но мога да работя като роб. Ако бяха казали още от началото истината, сега в момента ще да има коренна промяна в развитието на България. Сега, 3 години по-късно, защото от 2022 година, август месец, започнаха всички неща, като почнаха да ми послушват телефона МВР, там да ми хакнаха ми Фейсбука, не знам с що, журналисти ала-бала, политици. Искам целият народ да се организираме и да поискаме официално становище да излязат с реалните факти, кой съм аз, какво искам, защото ни чака едно много хубаво, прекрасно, голямо бъдеще ни чака. Голямо бъдеще ни чака, обаче искам те да излязат с официално становище, пресата, полицаите, защото съм дал изключително ценна информация. Изключително ценна информация, до която предполагам много от вас вече са запознати с нея, с тази информация. Кои сме ние хората, откъде идваме, на къде ще отидем. И такива неща. Защото това е наистина изключително важно. Искам целият народ да стане на крака, защото това, което нося в себе си, е живот, който искам да го дам на хората. Искам да дам на хората живот, много живот, в изобилие.
Обаче трябва да сме единни и трябва да се съобразяваме малко един с друг. Защото аз, доколкото виждате, се старая доста. Нали? Значи, трябва да започнем да се организираме в всеки град, да си направим мрежи, и да отидем в София и да им разкажем играта. Защото младото поколение, където е сега, аз не знам те какво ще работят, всички ще стават IT специалисти или какво. Тая работа на десктоп, на бюро, тя убила човек. Тая работа е психически уморителна. Постоянно да стоиш там по 10-12 часа на някакъв компютър и то се схваща кръста, газата боли, главата ставаш мармалът от всякъде. Ние хората сме създадени едно да си помагаме и второ да си изкарваме прехраната с физически труд, защото когато се движиш, нали, кръвта циркулира в тялото. Така си по-неуязвим към дадени болести. Когато спортуваш, когато вършиш физическа работа, когато се потиш, когато загряваш. Нали, обаче всичко трябва да е умерено. Нали, сега, не бива да минаваш в крайности. Нали. Аз съм тук да ви дам истината. Как да живеем истински начин на живот. Защото там в чужбина, що горе много хора живеят този истински начин на живот, обаче има прекалено много бюрокрация, която скапва психиката на човек. Тотално. Затова, че предстоят големи събития, както казах, трябва да се вземе под внимание и нашата природа. Чака ни много работа. Много работа и много хубави моменти и позитивни неща, приключения като цяло. И ще се радвам всички да сме така организирани, приятелски настроени един към друг. Всичко добро и до нови срещи!